сега очакваме и неговия син да дойде, защото и той ще изнесе няколко слова и няколко изпълнения. Елате скоро, баща ти го видиш. Тази древна родопска земя, в която се раждат силни мъже и красиви жени, се намира село Беден със своите чудесни хора. Оттам тръгва и родът Букови. Да бъдат днес и винаги свещени ей тези хора, най-обикновени, които знаят и умората на пътя, но и в умората са вдъхновени. Историо, ти дето всичко врязваш с резеца, на вековете си с вековете, дали за тези хора ще се сетиш, поименно дали ще ги запомнят? Те нямат четни име, те са скромни, работят и работят и работят. Това е всичко. Никаква заслуга, освен една едничка. Те са плуга, от който ти си цяла разорана. И те са оня валяк тежък стенеш, от който ти си цяла изравнена. И те са тежките ръце сурови, които те иззидаха отново. Това е всичко. Ти осъждай строго. Заслугите им май станаха много. И ти мисли за тях, когато им дойде ред. Забравя имената, но тях самите ти не дей забравя. Те две-три думи твои заслужават. Да бъдат днес и винаги свещени. Джордж Буков от Франция. Той е син на световно известният Юрий Буков, пианист, чието корени са от Брестовица и е ваш почетен гражданин. Bonjour de Paris, je suis très fier la réunion de la grande famille Boukov qui n'est pas seulement en Bulgarie, il y a des Boukov dans le monde entier. Добър ден на всички, поздрави от Париж, от Георги Буков и иска да ви поздравя всички за това събитие и да кажа, че фамилията Буков е в целия свет, не само в Париж, ами в целия свят. Здравейте, аз се казвам Драгомир Невенов и съм от рода Букови също. И само искам да ви кажа, че този роял вчера го купихме за подарък на читалището на Брестовица, за да може всички деца в Брестовица да се учат да свират на пиано и ще организираме една учителка, която да дойде и всички деца да може да се учат да свират на пиано, както Юрий Буков и Георги Буков.
А сега предоставям думата на доайна на критиците в Пловдивска област, академик Марин Кадиев, който в неговите 65 години творчески път е направил близо 11 000 представяния на книги. Микрофон. Уважаема госпожо кмет на Брестовица, уважаема заместник кмет на община Родопи, тук съм идвал преди 45 години с Николай Хайтов. Пълен салон. Беше празник. И после Хайтов каза: не брестовишкото вино е силно, а силен е духът на брестовича. Ето, вие сте тук, присъствате на обсъждане на книга, а това е най-големия душевен празник. България е територия на духа. Чувате ли? Не вижте какво ще ви кажа, дето хиляди хора и умни и безумни хора, вижте какво ще ви кажа, глупости. Чуйте, във времето и пространство, обичам, те са думи. Трябва да ви съобщя, че това, което е направил доктор Янов в тия книги, е продължение на тяхното дело. Знаете ли какво пише на корицата отзад? Пише така: би било кощунство да се нарека писател. Докторе, задраскайте го. Вие сте професионален дървен писател. Искам да благодаря на тези, които след доктор Костадин Буков помогнаха книгата да получи своята реализация. Не всички са тук, но аз ще споделя имената. Здравко Иванов, кмет на община 9. Румен Асенов от Белен, но с сериозни успехи в хотелиерския бизнес. Павел Вълнев от Доспат, който в момента живее и работи в Чикаго. Не на последно място, но с сериозна значимост, Асен Боков от Брестовица. Който беше огънен в организирането на това тържество. Той направи поканата, която всички видяхте в социалната мрежа. Той организира подреждането на залата от красота, разбира се, заедно с домакина и домакините на читалище в Брестовица, госпожа Банджака. Не бива да пропусне семейството, което в продължение на година и половина ме изтърпя с всичките ми капризи, с неспокойствието ми, с това, че ги лиших от моето присъствие на семейните сбирки, понякога и с нервните ми изблици. А сега подготовката на това събитие също водиха на уважение старание. Благодаря ви.